И здравейте хора, всички, които ме гледате, аз съм Пач и днес снимам кандидатура за Internal сервера. Не знам как се казва, още не ми е казал. И да, това, както виждате, няма да отговарям на този, който ми писа. Извинявам се за тая лента отдолу от Skype и тези глупости. За тая лента, за тая. И да, сега ще се опитам да я оправя тая лента. Не се безпокойте. Ще пусна на 10 ченка да не е много лагва. Трябва да си настроя бандикама после. Добре, сега някой постоянно ми спам. Няма. Включвам се почия с другия епизод. Значи, Internal сервер. Значи това е къщата. Извинявам се, че така малко стана фейл. И тук масичка, честове, няма бава клипа, защото не ми се бави. И тук се качвате по стълбата. Това е нали, да е по-удобно за качване, но аз не го ползвам. Добре, това е къщата, ето и отвънка. Да. Това тук е честрум. Ето това. Влизаш тук, имаш си ендър честове, печки. От мен е правен. И тук така е лобито на честрума. Да, ще се извинявам за едната грешка, която направих. Ето така. Тук е лобито, нали, там на честрум, там Potion Room, там още един честрум, може, не знам. Сега да покажем другата къща, да набавим много клипа. Тук си има декоративни неща, една пътечка. Извинявам се, че толкова бързо говоря, просто бързам. И тук има легла, има си лампички, честове. Да, тук сме се легавили. Аз съм се легавил, да. Тук така... Тук... Да. Добре, това е за кандидатурата. Много бързо я направих, знам. Ето, отгоре как се вижда. Ето така. Това е за кандидатурата. Надявам се да ме приемеш Internal. И чао!